Здравей и добре дошъл в канала на Скритата реалност. Тук ще говорим директно и без цензура за случващото се в Украйна, протестите срещу Зеленски в Киев, какво става на фронта и дори дали Путин наистина е ликвидирал руския министър на транспорта. Ще обърнем внимание и на неочакваното сътрудничество между САЩ и Русия в космоса. Абонирайте се. Започваме. Протести в Украйна. Въпросът е насочен директно към държавния глава, който реши да постави под контрол последните независими антикорупционни органи. Зеленски реагира остро, след като бяха разкрити кражби в близкото му обкръжение и незабавно предприе стъпки за овладяване на структурите за борба с корупцията, които на практика трябва да преминат под негов контрол. Това предизвика вълна от недоволство, която не се ограничи само до Киев. Над 1000 души излязаха на протест цялата страна, включително в Днипро, Одеса, Лвов, Тернопил и Чернивци. Протестиращите настояват за защита на независимите институции и за реална борба с корупцията, без политическа намеса. Международната реакция не закъсня. Случаят предизвика сериозен международен отзвук. Президентът на САЩ заяви, че е недопустимо да се наливат милиарди долари в държава с разклатени институции и поднови критиките си към американската външна помощ за Украйна. По негови думи, администрацията на Джо Байден е отпуснала над 350 милиарда долара, основно под формата на финансова подкрепа, а не толкова военна техника. Сенаторът Джей Ди Ванс също коментира ситуацията, като определи политиката на Зеленски да поставя държавни ведомства под свой контрол като безумие. Реакции последваха и в западната преса. Американското издание Axios написа, че Зеленски си играе с огъня, докато британският The Economist излезе с заглавие, отразяващо възмутените украински протести срещу президента. На следващия ден протестите в Украйна станаха още по-мащабни. Само в Киев 9000 души излязаха на улицата. И това е въпреки факта, че мъжете масово се крият от военните комисари. Хората са възмутени от атаката на Зеленски срещу Националното бюро за борба с корупцията и специализираната прокуратура. Агенциите следиха как режимът харчи пари, отпуснати от Запада. Но очевидно те са се задълбочили твърде дълбоко в мъгливите им схеми за обогатяване на обкръжението на Зеленски. Вътрешният министър на Полша коментира, че корумпирана страна като Украйна няма място в Европейския съюз. Это вернуться к старым добрым дням коррупции. Будучи коррумпированной страной, Украина не будет принята в ЕС. Една прясна новина. Преди около 2 седмици се самоуби министърът на транспорта Роман Старовойт в Русия. Руските медии първо показаха как Путин назначава нов министър. А чак след това съобщиха, че предишният е бил уволнен. Официалната версия е, че е бил корумпиран от украинската страна и е помагал с логистика за дронови атаки срещу Русия. Каква е истината за тази история? Той наистина ли се е самоубил? Руските медии дадаха оскъден коментар по темата. И да, знам някои от вас какво си мислят. Как някои наши политици, хванати в корупция и кражба, не последват примера на Роман. Но може би трябва да сме по-добри. Вместо това би било добре хванатите в кражба да нямат право да бъдат политици и партията да им бъде разпусната. Поне това, ако се направи, ще е нещо. Вие какво мислите по темата? Коментирайте. Седмичен обзор на фронта. Нека не пропускаме основното. Основният фокус тази седмица е районът около Красноармейск или бившият Покровск. Там се наблюдава значително развитие. Затварят се пътищата на украинската армия. Така логистиката и предвижването за тях става още по-трудно. Боевете в града вече са на ход. Според руската информация, армията си преправя път към центъра. Позицията около града постепенно се затяга. Снабдителните пътища в предградията се отрязват. Още 3 населени места са нова територия на Русия в района.
Това са Зверево, Новоикономическо и Новоторецка. Също така и Малиевка в Днепропетровска област, плюс още едно населено място в Сумска област. В Украйна войната продължава, а с нея натискът върху мъжете в призовна възраст. Над 50 000 украинци са били изключени от университети само за година и половина. Причината – записали се като студенти, за да избегнат мобилизацията. Студентската книжка се превърна в щит, но временно. Властите проверяват всяка регистрация. Масовите отчисления показват, че образованието за някой е било просто прикритие. Кого не пипат военните комисари в Украйна? Ами тези, които имат пари и връзки. Ана Скороход, депутат от Върховната Рада в Украйна, която между другото е от партията на Зеленски, казва: при нас има каста за избрани, после идват всички останали. Има наивници, има и такива, които не са. У нас есть каста избранных. У нас есть каста избранных, и у нас есть все остальные. Есть лохи и есть не лохи. Вот есть каста, кому можно все. И есть другие. Кого запихнут в микроавтобус, отправят в учебку, на полигон, потом на фронт. Мне кажется, что я живу в какой-то параллельной реальности, что мы живем в стране сюрреализма. Така че имаме каста, на която е позволено всичко, а останалите, тези, които ще натъпчат в микробуса, пратят на тренировъчен полигон и после на фронта. Какво следва? Натискът расте, а изборите пред младите мъже стават все по-малко. Сега ви пренасям високо над облаците, чак до орбитата на нашата планета, където на 25 юли отново Русия изстреля успешно нова ракета в космоса. Мисията й да изведе в орбита около 20 нови спътника. Според официалната информация, основната цел на тези апарати е наблюдението на земната атмосфера, както и изследването влиянието на слънчевата активност върху геомагнитното поле на планетата. Част от спътниците са по-малки и изпълняват различни задачи. Прогнозите на времето, природни бедствия, подобряване на комуникациите и не на последно място, следене на въздушен и морски трафик, включително самолети и кораби. Но тук възниква един интересен въпрос. Сред тези спътници всички ли са такива, каквито изглеждат? Или може би има някой от тях с друго предназначение, което не е публикувано в официалните документи? В допълнение ще ви разкажа за събитие, което привлече вниманието на целия свят. На 29 юли, за първи път от 8 години насам, ръководителите на Руската и Американската космическа агенция се срещат лично. И то не къде да е, а в Хюстън, САЩ. Главният изпълнителен директор на Роскосмос, Дмитрий Баканов, вече е на място. А срещата се очаква да постави основите на нова страница в космическото сътрудничество между двете държави. Сред основните теми на разговорите е бъдещето на Международната космическа станция. Специалистите вече са разработили проект за нейното контролирано извеждане извън орбита. Процес, който ще продължи около 2 години и половина. Освен това ще бъдат обсъдени и така наречените кръстосани полети между НАСА и Роскосмос. Баканов ще се срещне с екипажа на космическия кораб, точно преди старта на мисията, в която участва и руският космонавт Олег Платонов. Дневният ред е изключително натоварен, а в следващите дни се очакват още ключови разговори и решения. Следете канала ми за повече информация, анализи и задкулисни подробности. Абонирайте се, ако още не сте.